Пазарът на труда може да е като дракон, голям и непредсказуем. Но колкото по-добре знаеш силните си страни, толкова повече точки имаш в играта. Драконът не се свива, ти ставаш по-силен. Талантът е като семе. Като го развиваш, го превръщаш в истинска сила. С постоянна практика то се превръща в умение. И когато започнеш да действаш, талантът става компетентност, плод, който можеш да споделиш с другите. Помисли, кои от твоите семена чакат да покълнат. Как да откриеш силните си страни? Като погледнеш в огледалото на собствения си размисъл, попиташ другите и анализираш своите успехи. Запиши си 3 изречения. Какво правя с лекота? Какво другите ценят в мен? Какво мина добре за мен наскоро? Това е първият ти каталог с силни страни. Страхът да не те уволнят е често срещан, но можеш да се защитиш. Познаването на закона, развиването на умения и грижата за себе си са щитове, които намаляват сянката. Кариерният план е като GPS. Ти избираш дестинацията, а маршрутът може да се промени. Когато знаеш на къде, по-лесно намираш пътя, дори да е криволичещ. Представи си се след 3, 5 и 7 години. Това не е твърд план, а възможни сценарии. Те ти помагат да мислиш по-широко и дават гъвкавост, вместо да те заключват в една фиксирана визия. Не е нужно да напускаш всичко, за да тестваш нова идея. Направи демо-версия, мини-проект, доброволчество, хакатон. Това са безопасни опити, насока преди голяма стъпка. Връзките са мостове, които водят до нови възможности. Изграждането им отваря пътища, които не бихте открили сами. Започнете с една проста стъпка. Помислете за някой, който ви вдъхновява, и му пишете. Тестовете за личност и компетентност са като увеличително стъкло. Те дават насоки, не пълна, готова карта. Знаейки силните си страни, сам решаваш кой път да поемеш от тук нататък. Думата «не мога» е като точка, а все още не мога е като запетая. Само една дума променя изцяло перспективата и отваря вратата към растеж. Всяка малка победа е като бележка в твоя буркан. С времето ще видиш колко много си постигнал. Това е гориво, което ти помага да продължиш напред в по-трудни моменти. Най-голямото ти предимство на пазара на труда е самосъзнанието и гъвкавостта. С това оборудване никаква промяна няма да те изненада. Искате ли да научите повече? Посетете сайта на проекта и разгледайте допълнителните материали.